Мой гост тази вечер е Димитър Попов от туристическа агенция Penguin Travel. В разгара на летния туристически сезон сме и ще поговорим за входящ и изходящ туризъм. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Сега, новия служебен министър е цитиран във всички медии да казва, че тая година очаква 70% ръст спрямо миналата 2021. Основателен ли е подобен оптимизъм според вас? Има оптимизъм, да. Въпросът е, че базата за сравнение не е правилната. Общо взето в бранша навсякъде се сравнява на база 2019, а не 2021. Тоест, ако 2020 и 2021 са катастрофални, просто няма смисъл да се хвалим с 60 или 70% ръст. Истината е, че не може да достигнем още нивата на 2019 година, като приходи и като брой нощувки. И горе-долу къде сме спрямо 2019-та? И поне 20% назад сме. 20% назад? Да, това е груби такова изчисление. Естествено, като приключи сезона и като се види обработката, най-вече брой нощувки, защото аз въобще брой туристи не го смятам като критерий за нашия бранш. Има значение за летищата, примерно, за гранични пунктове, но за нашия бранш са брой нощувки и приходи от нощувки. Това е. Като брой нощувки, нещата как стоят към днешна дата от гледна точка на сива икономика? Ми стоят много интересно. Има ли нощувки, които не влизат в статистиката? Има, разбира се, огромна част. Каква част от тях, например? Ми да ви кажа, съвсем скоро имаше едно интервю, мисля, че от един заместник министрите, който каза, че до юни България е посрещнала над 2 милиона туристи. Според статистиката в NSC, за същия период са регистрирани 1 730 000 нощувки. Какво прави това? 15%? 20%? Не, въпросът е, че няма как да има турист, който не е нощува. Се някъде трябва да спалне. Според определението на Световната туристическа организация, навсякъде прието, за да си турист, трябва да се реализира поне една нощувка или 24 часа да се пребива в страната. Ти след това, ти не си, явно, че не си турист, ами си транзитно преминаваш, посетител, примерно, както гърци ходят, пазаруват за един ден и се връщат и така нататък. Но това не са туристи. Значи, тотално сбъркане на статистиката. Това искам да ви кажа. Казахте, 2020-2021 са били катастрофални. Да, заради пандемията. Да, туризма беше един от секторите или може би единствения, който го отнесе най-тежко. Да. Туризма, авиобизнеса, превозвачите също. Да. Всичко спря. Да. Имаше мерки, които държавата взимаше в подкрепа. Колко полезни бяха те от разстоянието на времето сега, като погледнете назад? Сега няма да си кривим душата, защото аз съм туроператор и в Дания, и в България. Това, което се случи в Дания, че мерките бяха въведени веднага, изплатиха се някакви помощи. То веднага, още на втория месец, говорим тук за март-април 2020 година. Но след това всъщност всичко беше под форма на кредити. Докато в България се оказа, че много бяха закъснели, 60-40 в началото въобще не работеше, защото бранша въобще беше спряла, нямаше никакви приходи, така че те 40% нямаше как да се пътат. Но в последствие се оказа, че може би не съвсем справедливо, но реално поне туроператорския бизнес получи доста голяма суми под форма на грантове, не само кредити. Дори кредити въобще не се стигна до тях. Имаше ли фалити? Имаше, те са скрити фалити. Значи, няма такива фалити на изходящи туроператори, където се тръби по вестниците, че туристи са останали някъде и така нататък. Има, които са просто фирми, лека по лека спряха да съществуват. Но все още има фирми с... Това е много интересна гледна точка, която имате. Вие да сравнявате и датски, и български туризъм едновременно. Те общо взето законодателството е също по отношение на защита на потребител на изходящия туризъм. Те са общо взето уеднаквени на всякъде неща. Водите ли датчани в България на почивка? Да, разбира се. И как се приема нашия туристически продукт от датчани? Точно тук е въпросът, че какъв туристически продукт. Значи в един момент, може би 2006-2007, когато беше преди кризата първата, броя на датчаните в България беше 120 000, в момента не може. 2019 спаднаха до 30 000. Говорим за основно морска почивка. Тоест, в резултат на влошаването на туристическия продукт, тоест презастрояването,
тази бройка пана за сметка на Гърция и Турция. Той не спира, гледах оня ден някакъв репортаж по телевизията, BTV новините, мисля, беше. Построили някакъв навес, запушили прозореца на къща паметник на културата. Е, такива неща. Непрекъснато. Вижте сега, ние сме единствената страна в света, където на времето, не знам дали знаете или си спомняте, че се събираха подписки в Несебър, Несебър да бъде изкаран от ЮНЕСКО. Нали? Защото да се отприщи инвеститорския интерес. Такава страна няма. И вятърната мелница, нали, знаете, тя е набутана в двора на хотела, нали, закачва прането там по просторите, дето има. Просто безумие пълно. Да, докъде ще доведе това? Не знам. До кога ще е така според вас? Не, нещата горе-долу малко се поправят според мен. Има поне в това отношение. Но в един момент беше страшно. И ние за това, нали, няма какво да се лъжим. Не знаете, на тази голямата мебелна къща имаше реклама, където Sunny Beach, като се каже, и родителите на тинейджърчето, швечето, и родителите изпадат в ужас, почват да чупат мебели. Нали? В Дания, примерно Слънчев бряг, беше мръсна дума все още. Нали? Тинейджърски, където има тинейджър в семейството. Да си пратиш детето, нещо ужас. Това са реалити, което вървеше Бодарска телевизия. Какво се случва в Слънчев бряг с тези младежи, които идват? Нали? Това са и наши клиенти. За съжаление така. Просто клиентелата е съвсем друга. Хубаво да се... Как се излиза от тази ситуация? И въобще иска ли някой да излизаме от нея? Та, искат обаче, за съжаление, голяма част от котелерите и морските котелери, те си мислят, че като налеем реклама, изведнъж ще западняците ще стреснат, че ще... Ама то Слънчев бряг не било така. Няма такова нещо. Хубаво да има имиджова реклама за България, но нека... Това е време да се забрави за морския ни туризъм, защото поне традиционните пазари, Германия, Скандинавия, Великобритания, знаят какво е. Няма какво да и сега да ги лъжим, че нещо се е променило драстично. Същото си е. И по-добре да се насочим малко към друг вид туризъм. А българите върнаха ли се на нашето Черноморие? Не. Защото като нямаше чужденци, 20-21 основно българи бяха. И българи бяха, защото Гърция беше затворена с тези сертификати ограничени. Аз винаги съм казвал, че значи, около 1 000 000 българи почиват в Гърция. И аз съм казвал, че проблема не е, че 1 000 000 българи почиват в Гърция, проблема е, че им харесва. Нали? Значи, то тип пътуване, то тип почивка, това са повторяемост. Значи, тук средният българин или дъчанин, какъвто ще е, той не обича изненади. Той се връща същия дестинация, същия хотел, след като му харесва. Не иска да му е предвидимо, предсказуемо. Т.е. не иска да мисли, че няма къде да си паркира колата, че трябва да се бие там за шезлонки, чадъри на плажа и така нататък, и така нататък. Или ще го изложат сметката. Или ще му вземат пари за паркинг на плажа. Да, или ще му вземат 6 лева за минерална вода, или 12 лева за цаца, нали? Той иска просто си готов да си плати, за да няма такива изненади. Това е. Този турист, който всяка година ходи на едно и също място, в един и същ хотел, той пълни чартерите, то е основни. Добре, по нашето море в момента какви са хората? Българи ли са или чужденци? Ама то винаги ще има българи, защото особено пък, да речем, Източна България за уикенд ходят, естествено, че има българи. Но тези, които си ходиха в Гърция традиционно, се връщат в Гърция, защото вече не паднаха ограничението. Също Турция много напира заради турската лира. Тя падна. И Турция изведнъж се превръща също в много атрактивна дестинация заради цените, ценово. Тук ни въобще не говорим, че Гърция е по-евтина от България. Няма такова нещо. Естествено, че е по-скъпа, но продуктът е много по-добър. Да, ма и не е съвсем сигурно. Като сравняваш цени на кръчми, не винаги излиза. Да, точно. Да. Нещата в полза на българския продукт. Не, като ги насложиш и чадъри, шезлонги, това, това е паркинг и вече като се посъберат, и ще кажеш, айде стига толкова. Нали? Вие много интересно звучите като човек, който не си изкарва хляба с водене на туристи по нашото море. Не. Аз вода туристи, обаче почивам гърци. Аз ще си имам два... Чартирам от Дания, сигурно над 20 години. Имам два чартера. От Билунд и от Каструк, от Копенхаген, до Бургас. Основно това са обаче апартамент. Хора, които имат апартаменти и трябва да се връщат към апартаменти. Другата част на чартера е друг туроператор, който праща млади хора на парти туризъм. Това са. Но не е това, което беше едно време. Преди застрояването ние имахме абсолютно най-добрият продукт на Балканите, като продукт, който се нарича морска почивка. При застрояване. Сега съвсем с други времена говорим. И съвсем други... И трябва да се действа по съвсем друг начин. И по какъв? Ами първото нещо е, че
Ние казваме, да, полският пазар много добре се развива, но каква е гаранция, че той ще продължи да се развива в тази? Гледах пак репортаж как набили някакви полски туристи, които са къпали в морето на плажа, ги набили. Спасителя ги хванал и ги изгърбил. Ясно, че туристите са, но това не е това начина. Нали? Това вече е история. Значи, това вече, като се появи в полските вестници... Нали? Какъв полски пазар? Какви 5 лева? Да, не, в един момент представете си, че добре, полският пазар върви добре, балтийските също, нали, Балтика, добре, тръгнат пазарите. Обаче в един момент представете си, че нискотарифните превозвачи, Луис Райан или който ще е, почва да лети до Солун, Кавала от няколко полски града. Нали? Изведнъж кажеш, тогава поляците пък ще трябва да преоткрият, както българите преоткриха Северна Гърция, примерно. Нали? Защото вече ценово, тук не говорим за Циклади, нали, те скъпите острови Сантурини и така нататък, говорим Северна Гърция, който общо е ценово. Ценово нещата са много сравними. Да. Но... И тогава изведнъж се каже, че ми порските туристи там ще ги загубим. Нали? Така че, според мен, поне да морски туризъм е хубаво вече крайно време да се мисли за съвсем други пазари, за хора, които не лежат на плажа. Защото... Какво трябва да се прави? Кажете конкретно. Ими Близки Исток. Какво значи да се... Няма какво да се лъжи. Значи тук имаме дълги години имахме, значи, от иракски Кюрдистан, това са туроператори, които чартират, готови са да чартират високо категорийни хотели, няма да дойдат само юли-август, не лежат на плажа, което е важно, нали? Забавления, някой хазарт, както имали сме чартери от Иран, не знам дали знаете, нали? Съвсем други, но трябва да се реши въпроса с визите. То трябва да се... Тоест, да не Европа, а да обърнем туристическата услуга. Тя, Европа и да не обръща, тя си идва, тя си тече. Имаш постоянни клиенти, които все още имаме хора, които скандинавци с клуб хотели, които си идват, дори семейства, парти туризма ще си върви. Другите автобусните ще си идват, нали, у Словакия. Нали, точно това искаме да избягаме от този имидж. Не може. Вие говорите за хазарт и за гости от иракски Кюрдистан. Не може да избягаме. За да избягаме, трябва да съборим половината хотели поне, както в Испания. Не може да избягаме. Как ще избягаме? Има свръхпредлагане на легова база. Хотел до хотел, прозорец в прозорец. И на плажа няма място. Ако представете си грубо, всички хотели искат да са пълни 100%. На Черноморието има 1 милион легла. Представи си 1 милион туристи, те не могат да сенат на плажа. Трябва прави да стои с кърпата на глава. До там е докарахме. Трябва да си признаем, нали, да се смята, да се гледа. Естествено, че не може да се реши проблема. Може да се облегчи, примерно с закона за концесиите, да се види тези концесии. 50-50 ли ще бъдат? Как ще бъдат те чедъри? Може на някои места, аз съм гледал в Бразилия, примерно и Панима, чадърите са складирани, не са забучени. Имаш място, поръчваш си, плащаш си и ти слага чадъра напред. Също е вариант, нали? Но трябва да се обсъжда, трябва да се мисли. Просто няма достатъчно тези 8 квадратни метра плащ на легло хотелско, ги нямаме. Ние 80 квадратни сантиметра сигурно имаме. Какви са присъстващите чужденци по морето в момента? Освен поляци. Румънците си, защото ми е близо Северното Черноморие. Проблемът е с не поляци. Проблемът е, че руснаците, украинците, този тип, които ни идват сега, те реализираха повече нощувки. Сега чух министър Илин Димитров сутринта, каза, че 50 000 руснаци, което може би е вярно, нали? Собственици на апартаменти, те също са туристи. Значи, тези са апартаменти, както те пълна чартери. Тече, между другото, дискусия дали не трябва да се спре издаването на визи за руснаци изобщо в Европейския съюз. Супер, наше съвсем ще цъфне нашия туризъм. Значи Кипър какво направи? Какво направи? Намери начин да си вземе руските туристи с междинно кацане някъде си, за да избегнат тези санкции от Европейския съюз. А ние какво правим? Ние ще ги отрежем. Ами какво? Голяма работа. И ще трябва да се гордеем след това. Ми питай ги тези хотелери, дето и ресторант. Ми един руснак, който е на апартамент, той стои по един месец тук. Нали? Потребява в ресторанти, таксита, магазини. Нали? Къде сте хора? Дори средно руснака, който като турист, той реализира 9-10 нощувки средно. Румънеца идва по 2-3 нощувки, идват за уикенд от Румъния, стоят на Албен или там Северно Черноморие и се прибират. Това е. Кажете ми ситуацията в изходящия туризъм каква е. Вие имате интересна гледна точка.
Не, първо да се върнем на входящия туризъм. Значи след пандемията огромно търсене на други форми на активен отдих. Пешеходен. Виждате и България какво става. Значи хората са били затворени, карантини, маски, хоум офиси и така нататък. И изведнъж се юрнаха, ако може сред природата, ако може, нали, малки групи, индивидуални, дали, основно пешеходен туризъм, конен, велотуризъм и така. Абсолютен бум. Ние продаваме също Франция, Доломити и така нататък, пешеходни турове. Мога да ви кажа, че въобще от май спряхме да продаваме, просто всичко е взето. Овърбукт, навсякъде. Отказахме се. Примерно имаме пешеходен тур около Монблан или Корсика, GR20. Просто хората ни казаха, там не дейте, няма смисъл. Всичко е продадено. Пълно. При нас също, ние всъщност сега следващата седмица връщаме хора, защото не може да ги обслужим. За конен туризъм говоря. За пешеходене. Няма гидове, няма достатъчно персонал. Това ли е хита в момента? Ми, това е хита винаги. Къде пътуват българите? Ние го проспиваме. Българите къде пътуват? Българите навсякъде, естествено, пътуват. Говорим за те са две вида. Почивка и екскурзия. Нали? За почивка това си е Гърция. Значи, който си пътуваше в Гърция, се върна в Гърция на почивка. Растат малко по-далечна дестинация, примерно със самолет Крит, самолет Корфу, пак е почивка. Това не може да се каже, че този турист ще ходи всяка година в Корфу или в Санторини със самолет. Той ходи един път, но почивката си е обикновено Северна Гърция, където ходи със собствен ход, нали, с кола и така нататък. Това е основната част. Турция много, също много расте, нали, пак повтарям, заради лирата и така нататък. Българина, това е тенденция навсякъде, нали, тези по-далечни дестинации. Тук вече въпросът опира с самолетните билети, защото заради горива и така нататък тенденцията е поскъпване на самолетни билети и всъщност оскъпяване на тези екскурзии, които, нали, вече не е по джоба на всеки. Но общо взето има ръст, вече не знам статистически какъв е на изходящия туризъм. Какво казвате, че ние проспиваме тренда в момента и не предлагаме такива неща, които се търсят най-много? Да. Така ли? Той не е, да. Дори някой съседски изходител, но го нарича тази ойла-рипе туризъм. Но ойла-рипе туризъм, това е туризъм с висока принадена стойност. На мен и туроден, примерно, за езда ми струва 100-120 евро. От тях само 20-25 евро са ми на основните услуги. Всичко, нали, туриста плаща за преживяване извън хотелската услуга. Ние продължава да си мислим, че хотелът това е всичко. Забравяме какво се случва извън хотел. Т.е. затова имаме спати в морския туризъм, защото боя на плажа, хотелера може да продава идеална услуга, но като го набият туриста на плажа, той няма да стъпи вече, нали така? Или да го модерят кожата в някое заведение. Това е проблема. И затова малко трябва да се види къде е тренда, дето се казва, какво се търси в момента. Нали? Вижте, и в България така, къщи за гости по планините, там по селата, те са пълни. Навсякъде. И това да продължаваме да твърдим, че е някаква ниша голяма. И пешеходният туризъм е най-масовия след морския. Идете събота и неделя на Витоша какво. И хижите са пълни събота и неделя. Така че точно това трябва малко да се мисли за друг вид туризъм с принадена стойност, където... С градския туризъм какво става? В София все повече чужда реч се чува. Това е нощ с две острета, защото... Ние вече говорим за туризъм и свръхтуризъм. В София има опасност да стане това, което стана в Барселона, например, или в Прага, някакви такива градове. Че това лошо ли е София да заприлича на Прага и Барселона? Еми, сега вие ми кажете дали е лошо. Аз ходам много често в най-големия въркшоп в Европа, Бай Каталуния, в Барселона. Така на туроператори от цял свят. И на тези въркшопи абсолютно никой не се интересува колко туристи ще му закараш в Барселона. Тя ги интересува колко туристи аз ще ги закарам в района на Пиренеите, ето с път къщи за гости, на пешеходен туризъм, на велотуризъм и така нататък. А Барселона вече в един момент ще остане така, че софиянци, кореняци, които стоят в центъра на София, те се изместят. Никой няма да остане да живее в центъра на София, защото всичко ще бъде дадено през Airbnb на туристи. И всичко, цял център. Прага така стана, да? Да. И центъра ще стане само кръчми, барове и така нататък. Дали е добре или зле, нали? Така че, може би, в това отношение е добре да се помисли какво можем да предложим извън центъра на София, извън
партията. И те хора, ако дойдат за две нощувки, дали не могат да останат две нощувки, защото в същото време хижите по Витоша или тук около София стоят празни. Нали така? Всичко е набъкано в центъра. Не знам дали стоят. Така е, да. Нямам представа. Но ако можем, защото България е малка страна, по някакъв начин да разнообразим продукта, да рекламираме правилно. Те Дания хора... по-голяма ли? Моля? Дания по-голяма ли? Дания е, да речем, една трета от България, нали? Ими, защо повтаряме, че България е малка страна, като не е? Има, той е хубаво, че е малка. Реално толкова малко, че ти всъщност от столицата, от центъра, можеш да се качиш на най-високия връх на Балканите и да се върнеш същия ден, нали така, и да реализираш. Можеш. Да. Можеш. Да не говорим Пловдив също, Рилския мастит. Това са неща, които... Много неща. Ние в район, един час и половина от София, ти можеш да виж на диво място, което има кафява мешка, можеш да наблюдаваш. Това са дадености, където много ми Витоша такава даденост никъде не няма. Толкова неща около София не се разработени като туристически потенциал. Точно там трябва да се мисли. Каква е вашата прогноза за развитието на туризма в следващите 2-3 години? Кога ще се оттърси бранш от кризата, от пандемията? Не, аз мисля, че ще мина до година, ако няма някакви големи сътърсения. Значи, моите опасения и също имаше ефект войната в Украина в началото, още в самото начало, защото това е, нали, едва ли не шоков ефект. Хората имаше анулации, нали, казват, о, България, нали, близо. Имат, нали, мини имаше, да. И така. Примерно ТУИ съкратиха веригите си в началото на сезона. Една от причините също беше това. Това не означава обаче, че ще ги удържат сега септември. За туроператорите вече летния сезон е приключил. Ние само ще очакаме да видим статистиката за нощувките. Ние сега почваме да мислим за следващия сезон. И това е проблема. Проблема е, че ние като чартиращи туроператори, едно е, че имаме, очакваме поне 20% ръст в цените на хотелското, вече като сега договаряме цени за хотели до година, поне 20% по съвсем разбираеми причини. Но другото е, че когато договорираме чартерните седалки, има два компонента. Цена на гориво и курс... Очаквате за до година 20% ръст в цената на туристическата услуга. Правилно ли разбрах? Не, само на хотелската. Само на хотелската. А за остатъка, защото като предлагам аз пакет, примерно за Слънчев бряг или където ще е, имаш хотел, трансфер и самолетна седалка. Сега говорим за самолетната седалка. Ние имахме договор и беше смятан примерно $800 на тон, нали, керосин миналата година, която е изключен договор, а ние сега го направихме за $1300 летяхме долар. Евро-долар беше 20% разлика, сега е 1:1. И всъщност при пълни чартъри ние всъщност излязохме на загуба тази година. И така туроператори, като започнат да планират чартърни програми за до година, може да се окаже, че скока в цените в България е по-висок от този в Гърция или на други, или дори Турция и Турция. И това отношение, притесненията, мисля, че може би голяма част от чартерни вериги или ще бъдат скъсени, или някой ще отпадна. Точно поради тези причини говорим за лято 2023 година. Ими, дано пък да не са толкова черни нещата. Е, да, не, ма сега август-септември трябва да сключваме договор за до година, нали? Ние не чакаме пролета и всичко е на прогнози и на сляпо се играе малко. Дано да улучите. Благодаря за анализа. Желая успех. Всичко хубаво.